20 години са достатъчно дълъг период за много равносметки. Разбира се, на фона на ренесансовите епохи, асоциирайки Пиза и наклонената кула във Варна, е кратък период, но за тези две десетилетия всъщност е постигнато целенасочено, добре планирано, добре програмирано онова, което служи за пример не само за системен подход, но и за ефективно електронно управление в сферата на цялата логистична верига на един значителен бизнес, който съставлява морски и речен транспорт. Затова на мечтите на господин Забуртов аз ще бъда по-прагматичен, ще поздравя всички колеги, които са работили през тези години, още от предприсъединителния процес, които са се умели да изграждат системите в техните отделни компоненти с висока степен на интеграция. Да поздравя, виждам господин Мотевчиев, с това, че подходът винаги е бил системен със смисъл за напред, със смисъл за устойчивост и приемственост. Хубаво е, когато се говори за нещо изградено. Чудесно е, когато това служи за пример за изграждането на останалите системи, не само в сектора на транспорта, изобщо в развитието на процесите за нуждите на бизнеса, за нуждите на обществото. Журналистите имаха възможност преди това да ме попитат какво предстои. Предстои всичко това, което се е случило като подход, начин и ефективност и ефикасност на системата за управление за трафика на корабите, да се разпростре и в останалите системи в сектор транспорт. Нашата амбиция е това нещо да се случи много скоро в автомобилна администрация, защото това служи не само за облегчаването на бизнес, това служи за облегчаването на процесите в рамките на администрацията, намалява корупционния потенциал, който съществува тогава, когато живи хора стоят между отделните информационни системи. Пълната автоматизация е това, което гарантира успеха на всяка една дейност, особено при развитието на информационните технологии, такива каквито ги имаме налични, такива каквито прогнозираме, че ще се случат в близко бъдеще. Благодаря изключително много на бизнеса. Виждам колеги, с които работим усилено, разбира се и на колегите от Европейската банка за възстановяване и развитие, за всичките онези добри идеи, съвети и подкрепа, която са ми оказали през годините. Пожелавам успех, пожелавам успех на Варна, чийто домакин днес е кмета. Пожелавам успех на нашите морски и речни градове за развитието на този бизнес с огромен потенциал. Благодаря ви.